Здравейте и от мене. Аз съм Светлан Станоев. Като се качих на сцената или трибуната, как да го кажем, виждам и разни познати лица. Все пак за тези от вас, които ме виждат за първи път, аз съм от Бизнес институт. Като професия, бекграунд, съм финансист. Често казвам за себе си, че съм странна комбинация между много странно развита личност и много странно развита личност. Това е обикновено кратката ми визитка за себе си. Иначе, както казах, съм финансист, завършил съм тук в УНСС финанси. За добро или лошо не мога да кажа, че повечето от нещата, които съм постигнал и съм научил, съм ги научил тук. Но това е една друга история, която може и част от това, което ще говоря, да го загатна. Както Сашо така ме представи, даде ми тежката, която ми е доста и присъща, задача да ви провокирам поне малко. Често и за това ни канат мен и моите партньори от Бизнес институт, защото в повечето случаи ние сме провокатори за аудиторията като вас, за бизнеса сме катализатори на някаква промяна или на техни бизнес умения, знания. Така че днеска ще ви поне малко така насоча и провокирам на тема, що е то социално предприемачество и как то се случва в България, откъде тръгва, на къде се развива, какви, да ги кажем, било то и предизвикателство, било то и, да ги кажем, различни заблуди понякога се получават. Така че смея да твърда, че ще говорим или ще ви провокирам за нещо по-така модерно днешно време, защото още от, може би, 2008 бих казал, до ден днешен предприемачеството е много тренди в пълния смисъл на думата. До голяма степен си има много така ясна предпоставка, свързана с това, че до 2008 включително всичко вървеше нагоре, както ние обичаме да казваме, когато има буря и прасетата летат. Т.е. лесно се ставаше менеджер, лесно се правеше кариера до 2008 говоря. В резултат на което младите хора много лесно им се случваха работа, нещата и хващаха една единствена пътечка, свързана с кариерата и то да станат нет менеджер. От, да го кажем, 2008 на сам, предприемачеството е доста така модерно, като си има много ясни предпоставки и подбуди за това, свързани с икономическата ситуация най-вече. Докато последните години пък става още по-модерно темата със социалната дейност и точно за този микс между социална дейност и предприемачество искам и малко или много така да ви кажа какво ние от Бизнес институт наблюдаваме, защото ние това не сме го нито чели, нито учили, нали, нямам нещо завършено на тая тема. Но изцяло от практиката мога да споделя какво ние наблюдаваме, защото смея да твърда, че работиме предимно с предприемачи и малки и големи, и още по-големи, така че ще споделя и ще ви провокирам някакви работи, които са чисто от опит. Но първо на тема социално предприемачество, малко да го кажем като предистория. Ако разгледаме в глобален мащаб, какво се случва. Имаме от една страна такива, които дават, нали, говорим за донорства, говорим за спонсорства, но от друга страна пък има немалка част, дали е по-голямата, нали, вие ще кажете, от предимно бизнеса, компаниите, които се стремат единствено и само за печалба. Така че ако се замислим и реално, до голяма степен и точно това е до голяма степен голямата част от бизнеса, разбира се не всичкия, които
От една страна се стремат да максимизират печалбата, от друга страна, когато трябва да се дава, имат някакси сякаш втори джоб, който е за даването. Така че именно на тази тема исках и да ви обърна внимание, нали, чисто схематично, че ако разгледаме възможностите веднъж за генериране на печалба на различните организации и компании, от друга страна за някакви ползи за обществото, то чисто исторически, нали, до голяма степен и в България и в момента по този начин, винаги има изключение естествено. От една страна са компаниите, да ги наречем грубичко стара школа, които се интересуват само и само за максимизиране на тяхната печалба. Нали, тук е окей, но за не толкова добре, и от другата страна пък различните социалки, НПО-та, които ги интересува единствено и само възможности и възможно ползи за обществото, което, нали, от една страна няма проблем и от другата страна няма проблем. Нещо, което обаче малко ли много е проблема, че точно този квадрат, където да се помисли да се съчетае едното и другото, до, да кажем, едно до последните десетина години, малко ли много липсваше. Така че нещо, което виждаме, че света се променя, България не прави изключение, именно нещата отиват на там, че възниква нещо ново, което е въпросната нова школа, където да се съчетае и едното, и другото. И като продължение именно и на преждеговорившите и Симона, и Георги, нещо, за което искам фактически да ви обърна внимание, е именно това, че когато и се съчетава възможността за ползи за обществото и да се генерира въпросната печалба, което няма нищо лошо и да го кажем срамно или аз не знам как, е въпросната нова школа. Така че основната тенденция е именно това. От една страна генерираме печалба, но тази печалба трябва да има някаква цел. Тоест, все повече бизнеси се замислят именно за това. Тази печалба да има някаква конкретна цел. Така че на базата на това, което чисто като и еволюция и хронология, искам да съответно да ви представя някои неща, които пък ние, работейки с предприемачи, виждаме чисто като понякога проблеми, понякога заблуди, нещо, което се надявам да ви бъде полезно. От една страна, това са, ние ги наричаме лонапрениори. Не винаги са млади хора, защото първата реакция да младежи. Не винаги са млади хора, но хора, които искат да стартират, да започнат бизнес, да станат предприемачи или такива, които са точно в тази фаза. Така че малко ли много и проблемите и заблудите идват от това, че имаме неясна идея, що е то предприемачество. Не, че, нали, мога да дам най-великата дефиниция на света, но повярвайте, много такива са ни минали през нас и считаме, че именно тази така най-добре пасва, нали, от гледна точка да насочи хората, които искат да стартират бизнес, що е то предприемачество. Като акцента, защото това трябва да прочетеш наистина 10 пъти, ако не и 20, за да го разбереш. Това ми е смисъл на думата. Надявам се организаторите да оставят презентацията за някой, който иска да види. Както и, разбира се, може след това и да ни пишете, да я пратим. Но акцента, който искам да поставя, е, че имаме елемента, че когато се захващаш за предприемачество, в близо до 100% от случаите ти нямаш ресурса да го направиш. Много често това е и основния проблем, основната заблуда, че някой, за да тръгне да прави нещо, той трябва да ги осигурил парите. Заблуда номер едно. Именно, че трябва първо да си осигурил парите и след това да си тръгнал. Нали, знам, че ви звучи много радикално. Аз ви казах, в повечето случаи,
причини, аз не казвам, защото провокираме или защото катализираме някаква промяна, но имаме конкретни наблюдения и съответно нали, виждаме реално какво се случва. Близо до 100% от успешните предприемачи са именно тези, които са стартирали без да имат необходимия капитал в началото. Започнали са по някакъв начин, но са направили някакви първи успешни стъпки и след това парите са дошли. Така че акцентирам именно на това, че когато гледаш имам или нямам ги парите и тогава да стартирам, най-вероятно никога няма да стартираш. Така че до голяма степен заблуда номер едно, ние казваме вируса на заплатата. В смисъл, трябва първо да съм си осигурил парите, за да мога да си плащам заплата и тогава да тръгна да се занимавам с каквото съм решил, нали, разбира и да правя собствен бизнес. Много голяма част, да не кажа большинството, от стартъп или лонапрениори, именно от този вирус са болни. Трябва първо да съм си осигурил нещата, някой да ми ги е дал, да съм намерил чичко паричко, нали, и тогава да стартирам. И до голяма степен затова и повечето не стартират, защото са болни именно от това. Така че до голяма степен това е едната заблуда, която исках да обърна внимание, защото тя е заблуда и за предприемачите, и за някаква част от тези, които се занимават с социална дейност. Няма нали, съответното финансиране, как да стартирам. Няма го реално предприемчивото мислене, няма го това, което ние го казваме вътрешен локус на контрол, за да може нали, тези хора да направят правокрачката, рано и късно и другите неща ще се появат. Така че тук основното послание, което ние даваме и представяме и съответно учиме, е, че бизнес се стартира не толкова с осигурени пари, колкото с осигурени клиенти. Няма нищо по-ценно от първи клиенти. Уроци от практиката на тема социално предприемачество. Както преди малко нали, давах такава дефиниция на тема, що е то предприемачество, нали, пак нямам, как да кажа, претенция, че е най-най прецизното, но ключовото нещо е, че социалното предприемачество, което смея да твърда, е многократно по-и трудно и постижимо и съответно да бъде изпълнено и съответно да бъде постигната някаква конкретна крайна цел, но малко или много повечето социалки тръгнат нали, да развиват точно това и като си мислят, че това е тяхното нещо. Нещо, което искам да обърна внимание, е, че имаме много ясен, силен елемент на прилагане на предприемачески принцип. Не просто развиваш социална дейност и понеже виждаш ли, ние си търсиме проекти, които да ни ги финансират и те това го приемат за, виждаш ли, съответно търговска дейност или нещо, което ти прави по бизнес. Както и след малко ще го представя, не толкова търсенето на собствени проекти и съответно начин на финансиране те прави бизнес, колкото какво точно предлагаш и дали имаш възможност да даваш реалната стойност, така че да от срещната страна, наречена клиента, не бенефициент, както добре и Жоро го каза, реално да има възможност да ти плати. Така че на тема търсене на такива възможности, считам, че това е един от основните въобще проблеми и възможности, нали, както и в случая тавтологията проблем-възможност, за решаване на някои от въпросите, които точно преди малко ми зададахте. Защото вие нали, точно това казвате, добре, какво да направим. И точно тук е едно от основните послания, което искам да направя и то е, че е свързано с нещо, което се нарича вътрешен локус на контрол. Доколко ние считаме, че виждаш ли трябва нещо отвънка да се промени, нещо, което не зависи от нас. До вчера беше виновен Бойко, до ония ден ми беше виновен Еди кой си, утре ще ни е виновен някой друг. Истината е, че трябва вие да направите нещо. Истината е, че трябва да се запретнат ръкави
Истината е, че трябва да се налегнем на, нали, на това отзад, така че да постигнем нещо. Това се нарича вътрешен локус на контрол. Когато разбереш, че нещата зависят на 100% от теб. Аз за това в началото го казах, да, аз съм завършил този университет, повечето работи не мога да кажа, че ги знам от тук, съм ги научил от тук. Защото още от първи курс разбрах, че това, което ще ми даде, на мен лично не ми е достатъчно. Още беше някъде първи курс, тръгнах съответно и да работя допълнително и така нататък, защото си дадах сметка, че нали, ако разчитам на някой друг, ако разчитам на системата, ако разчитам на университета, ако разчитам на т.д., няма да се получат нещата. Така че, да, в България има много проблеми, но аз лично това го виждам като възможност. Аз лично това го виждам като възможност и много хора, с които работиме и виждам, че те са успешни, това е техният ключ за успех. Така че, говорейки за социално предприемачество, казахме, че има някакъв конкретен социален проблем, който тръгваме да го решаваме. И ние го решаваме по бизнес начин, прилагайки основни принципи в предприемачеството. Основен принцип в предприемачеството е, че ти създаваш конкретна стойност, която клиентът е готов да плати. Много ясна дефиниция и много ясен чек, нали? Санити чек, който ти казва да правиш, не, не го правиш, защото работиме и съответно общуваме с различни социалки и те казват, ми ние продаваме примерно някакви предмети, които се правят от деца в неравностойно състояние, положение и успяваме един да го продадем за 50 лева. Следователно ние правим бизнес. Аз ми казвам, чакай малко сега. Ако този предмет му махнеш етикета, че е правен, нали, примерно някаква чашка глинена, добре направена, сещате се. Ако на тази чашка и махнеш етикета, направена от деца и какви си, можеш ли да я продадеш за 50 лева? Не мога да я продам. Нали? Служи я в един магазин и виж на това цена въобще дали ще може да се продава. Нали? И се замислят. И разбират, че фактически тази чашка е просто един ваучер за събиране на средства. И единството нещо, което правят е фъндрейзинг. И аз им казвам, добре, де, ти правиш просто един фъндрейзинг. Местиш едни пари от това, който ги има, на този, който има нужда. Което е чудесно. Това е конкретна мисия, служи, изпълнява някаква цел. Аз не съм против това, но това е 100% социална дейност, не е социално предприемачество. За да си ти социален предприемач, ти реално трябва да правиш нещо, което създава стойност и от срещната страна и то клиент, нали, не бенефициент, а клиент, е готов да плати някакви пари. Като акцента е на някакви пари, те може да са 1 лев, може да са 101 лев, това е друга тема. Но въпросът е, че е готов нещо да плати за това. Така че до голяма степен и проблема, който и заблудата, която виждам, че когато става дума за социално предприемачество в България, много или почти изцяло се премества с именно с това, че когато правиш фъндрейзинг, но понеже си много активен да имаш екип от фъндрейзери, които да ходят, нали, да събират средства, те го приемат за някаква бизнес дейност. Окей, то си е нещо нужно, то си е нещо, което съответно изпълнява мисията, но то си е 100% социална дейност. Докато елемента социално предприемачество има елемента, че ти създаваш някаква стойност, която е предоставаш някакво, което е готов да плати пари за нея. Така че много набързо ще дам и примери, свършвам, защото виждам, че и с времето назад мога да се кажа. Как изглежда бизнес модела на една 100% спонсорирана неспопанска дейност? Т.е. тук говорим за 100% социална дейност. Ние в бизнес институт използваме различни инструменти, на базата на които правим работилници. Конкретно ще представя нещото с един от тях, който се нарича бизнес модел Canvas или Carvana бизнес модел. Та, говорим за 100% социална дейност. Тук имаме няколко, да кажем, две ключови неща. От едната страна имаме предложение, което го даваме към спонсор, спонсора ни дава някакво дарение. Това имаме първата дейност, да са иначе ползани. Другото нещо е, че имаме нали, съответно някаква конкретна мисия, за която ни дават съответно парите и имаме бенефициент. Но източника на приходи на 100% са въпросните дарения.
и на това ние го казваме 100% стопанска или спонсорирана, неступанска, извинявайте, 100% социална или неступанска организация. Така, ключовото нещо е, че тук фокусът е върху дарението, фокусът е върху спонсора. Аз не казвам, че това е нещо лошо, но понеже нали, темата, така както е обявих, е социално предприемачество по български. Социално предприемачество по български, което има елемент на малко ирония, но има елемент на провокация от гледна точка да се зададем въпроса, добре, какво можем, какво искаме да правим и какво, ако променим, можем да правим още по-добре. Така че ключово е да може да разцъкаме и да знаем как работи едното, как работи другото, за да си отговорим на въпроса, каквото ние искаме да направим. Така че това е бизнес модела на 100% социална дейност. Съответно, как изглежда бизнес модел при социалното предприемачество? Ключовото нещо е, че имаме предоставяне на някаква стойност, но тя е със социално значение, за която имаме небенефициентен клиент. И този клиент е много окей да ни плати някаква цена. Така че тук говорим за реални приходи. Нали, това е нещо с референция към глинената чашка, изработена от Еди Койси, като махнеш етикетчето за колко е продаваме или може ли въобще да я продадем. Така че имаме ключовото нещо продажби, което прави голямата разлика с 100% социална дейност. Така че тук като основни дейности и това, което се случва, е, че търсиме коя е тази стойност, как да я направим по-добре, какво иска клиента, как да бъдем различни, което е елемента предприемачество. Това е бизнес елемента, именно в нещото. В повечето случаи, особено когато става дума за социално предприемачество, приходите, които може да ги генерираме от тези клиенти, на които им предоставяме нещо със социална стойност, в повечето случаи те ни плащат пълната цена. Тоест, ако на нас себестойността ни е 100, те примерно ни плащат 30, 40, 80 нещо от сорта. Но не 100, за да си покриеме разходите или дори да направим някаква печалба, защото тук печалба не е мръсна дума. Така. Именно за това се явява втория елемент в цялата схема в модела, който е спонсор, който додава тази част, която вече не може да върже сметката. Така че тук имаме две съответно ключови пътечки, източници на приходи. И спонсора, и продажбите, които идват от клиенти, които получават реална стойност. Пример с нас самите извършвам. Както казах, ние сме бизнес институт, реално сме фондация, но смея да твърда, че на 80% сме работим като бизнес, отколкото като нестопанска организация. Работим предимно с предприемачи, казах и по-малки, най-големи такива. Правим различни работилници, имаме съответно и образователни продукти с различни университети. Така че, като конкретен пример, ще го дам отново с каравана бизнес модела. От една страна, като таргет сегмент, не че това ни е единствения таргет сегмент, но казах, работим и с такива. Така че това е бизнес модел на конкретен, да го кажем, на конкретна бизнес линия. Така че, когато таргетираме предприемачи, лонопренюери, нещо, което им предоставяме са практични, приложими знания и умения, за което ние търсиме възнаграждение, ние търсиме такса на участие. Много рядко правим безплатно. Но си даваме добре сметка, че за да ни се покрива на нас, да се каже, сметката, нали? А и не крием, че се стремим към печалба. Нещо, което ни липсва именно тази друга част, която се малко представя. Но за да го направим това, именно предоставяне на практични приложими знания и умения, нали, съответно бизнес модел е свързан с предоставяне или изнасяне на различни работилници, вебинари, семинари и така нататък. Имаме и конкретни партньори на базата, на които предоставяме наистина релевантно съдържание, което е на тази тема. От партньорите са Сиско институт за предприемачи,
Станфорд университет ползваме доста от техните модели и методологии. Но, както казах, даваме си сметка, че въпросните такси не покриват това, което ние целиме. Именно за това имаме и друга пътечка, червената пътечка, която е свързана с обръщане към по-големи или доста по-големи компании, финансови институции, които за тях това да достигнат до тази аудитория е ценно. Така че за тях стойността, която ние им предоставяме, е свързана с алтернативни, иновативен достъп до желана таргетирана от тях аудитория, за което съответно има различни спонсорски пакети. Така че взети заедно въпросните такси, които казвам недостатъчни са, и спонсорските пакети правят нещо, което вече на нас ни връзва бизнес модела. За въпросната червена пътечка, свързана с корпоративния сектор, може да са финансови институции, има друг подход, където са вече директни продажби, лични контакти и така нататък. Така че това е, което исках да ви представя от една страна на къде върви темата социално предприемачество, какви са основните, ни кажем проблеми и заблуди, които ние виждаме, както и да ви дам конкретен пример с нас самите. Може да ви дам доста примери от американската икономика, действителност, но предпочетах да дам нещо, което реално ние обживеем. Така че като завърших, исках наистина да наблегна на това, което вече го казах. Понеже видях много от въпросите, които преди това се зададаха, таргетираха добре да какво да направим, какво да... Аз считам, че това, което трябва да се направи първо, е свързано, както ние казваме, проблема е в главата, в пълния смисъл на думата. Ако очакваме някой друг да ни оправи, няма никога да се оправим. Трябва да си налягаме парцалите, трябва да се хващаме и да направим нещо, което на 100% зависи от нас. Независимо дали се занимавате с предприемачество 100% стопанска дейност, или се занимавате с социална 100% дейност, или се занимавате с социално предприемачество, някакъв микс между двете. Нещо, което ще зависи и в трите случая, е 100% от вас. Не чакайте някой друг да ви оправи, не чакайте поредното правителство или аз не знам кой. Изцяло от нас, вас се зависи. Свършвам до тук и се занимавам.